Колата убиеше. Странно. Бой! Не! Колата! Какво стана, подявалите? Моля? Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в Hello Neighbor. На предния епизод, случиха някои доста интересни работи. Ако не сте гледали предния епизод, ви препоръчам да го изгледате. Ще има линк долу в описанието. Ето там. И общо взето се заклещихме в ето унази стаечка там. Стая, в която има само два прозореца и нито една врата, което е мега странното, но днес мисля, че имам идея как да завържа нашия приятел. Окей, това е определено не трябваше да става. Само го погледнах и той веднага се хвърли срещу мен. Ей, гадино, смотана. Вземи си пръх смукачката. Нацепя го бажа в колената, бажа в капашките. Планът за днешния епизод е да взема ключа, който се намира в ето унази стаичка, ето там. След това да отида до задната барака. Или не, всъщност, онова нещо, което намерихме, беше по-скоро в кухнята. Не мога да спомня, честно казвам. Обеден съм, почти съм убеден, че беше в кухнята. Тоест там, където се намира той сега. И да отидем отзад в бараката, където видяхме онази пушка. Да, не знае точно как ще стане това, някак трябва да се вмъкна в неговата къща. И предполагам ще се пробвам от ето тук отзад. Да, като за начало ще му спрем токовиците. Сега ще спустим това. О, не! Вау! Смисъл, това не го очаквах. Това легит ме оплаши. Holy moly! Не знам откъде се дяна това, смисъл. Аз тук си му спирам токовете някакво и той по принцип не би трябвало да се сети, че аз му спирам токовете. Би трябвало да си помисли, че са енергото. Обаче, видях и това нещо също и мисля, че го дръпнахме на open, нали? Молете се, не идвай сега! Молете се, не идвай! Окей. Какво подявате? Това е печката. За секунда помислих, че нещо гори вътре, нещо ще експлодира, но явно не. Опа, не трябваше да бягам, трябваше с контрол, нали? Тук ще забелязах, защо подявате това се подпира леглото на книги? Твоята кожа съседска. Случайно да има нещо в колата. Всъщност не съм обръщал внимание на колата. Не съм обръщал кой знае какво внимание на колата. И изглежда, че няма нищо по нея и край нея. Тук има топка. Окей. Сега. Искам да се сникна някак си в къщата му. И предния път всъщност откъде взех онези работи? Мисля, че ги взех от онази врата там. Окей, влизаме отново на Exploration. Изглежда, че спи. Той гад спи. Не трябваше да се случва това. Не. Бегом към вкъщи. Не. Спя да му избягам. Има ли някакъв начин, по който мога да го трикна, да го залостя? Някоя стая нещо извън дома му, примерно. Ще е най-добре. Окей. Той си отиде там в най стаечка. Супер, перфектно. Добре, сега трябва да вляза. Да, бавно и тук да вляза така. О, супер. Добре. А сега прогресираме достатъчно добре. Сега ми трябват ключи. Трябват ми твоите ключи. Кой си държи обувката в чекмеджето? Това ми трябваше. Не, как да го взема? Стига, искам да го взема. Не, трябва ми това. Спешно е. Успях да го взема. Идеално. Добре. Значи това средното не може да се отвори. Тук спомням, че имаше още нещо из тези шкафчета. Дали не бяха пакет от тези? Доп. Не виждам къде може да са скрити другите работи. В хладилника може да има нещо. Не! Добре. Добре, това не трябва да се случва, но поне скраднахме това нещо от него и сега ще отида отзад и ще се пробвам да му отворя тази къщурка и да вземем пушкалото. Трябва да направим ето така, нали? Идеално, отворихме! Ето го пушкалото! Добре, смисъл, поста на тази ръка е... Добре, имаме гайчен ключ, имаме пушка. Ела ми тука, бе, се седе! Добре. Сега ми е интересно къде се намира той и дали е готов да му дадем да фул енчаладас, грамадния гайчен ключ в главата, или да го стреляме малко.
Искам да пром да го стрелна с тая пушка. Дали наистина мога да го убия? Мога да го убия, ще... Странно... Бой! Не! What? Какво стана, подяволите? Писал... Моля? Какво правиш, диви? Добре. Това не знае как се случи. Искам си пушката обратно, ако нямаш нищо против. Сега тя вече е моя пушка. Ела ми тука, бе! Ей! Гадино! Безкрайни муниции и пауър. Моя стоидата целя цял рен дига, кога си мислиш, бе? Гаден гаднюха такъв. Добре. Ай, ходи си. Чао. Пичагата просто се тръгва. Докато аз бавно се сниквам от другата страна на неговата къща. Моля, той ще да си влезе в колата. Или се глишна в колата, не съм сигурен какво случи точно. Бой за тебе! Бой за тебе! Бой за тебе! добре. Добре, сега ще пробвам да се сникна от тето тук отново. Добре, просто не ме гони, как си минава през оградата. Гадняр. Аре, бягай! В твоето къща си отиди. Аз тук ще си отида в моето, ти си отиди в твоето и сме отново приятни съседи, големи приятели, не точно. Това просто си минава през колата. Просто си минава през колата. Окей, между другото, съвсем скоро би трябвало да има апдейт на тази игра. И би трябвало да добавят нова къща. Поне такива неща дочух аз. Но всъщност не съм си спомнял самата игра и вие ми казахте именно това с работи там, как мога да си отворя гаража. Добре, махай се, в смисъл, бъди спокоен. Аз няма да правя нищо лошо в твоето къщи. Добре, в смисъл, то защо е такъв бърз, ми кажете само. Не, искам да прескоча оградата. Не. Ох. Тая пушка е лайфсейвър като цяло, да. Между другото, нещо, което ми стана интересно е дали мога да използвам гаечния ключ, за да отвентя онази гайка там и да се кача отново на втория етаж. Тъй като, ако успея по някакъв начин да се кача горе, да го стрелям този гадняр с пушката, би трябвало да мога да се добера до онази врата там. Минаха някъде около 2-3 минутки и чух аларма. Чух аларма от неговата къща, та има вероятност той да е легнал да спи. Добре, за сега го няма никъде. А, не, махай се! Добре, защо винаги, когато вляза в къщата, той просто решава да изникне от някъде? Ей, гадняр, няма си правиш упражненията пред моята къща. Той хърка, така, смисъл, седал съм, намирам до дъскорезница. Успяхме да отворим това нещо. Идеално. Та, в момента може да се качим нето тук горе и да пробваме тази тактика с пушкалото. Просто да го стреляме. Аз тук още осъзнах нещо. Май може да му спрем генератора. Има много неща в тази игра, които не знае как работят. Тук да съм изпуснал нещо. Възможно ли е да съм изпуснал нещо? Има радио, има разни работи, които като цяло са ни безполезни. Опа! Чувам нещо. Добре. Явно... В тази част на къщата няма нищо интересно вече. Ще пробвам да се сникна. Не, махай се. Гадняр. Я, всъщност, ще пробвам да направя това нещо. И да видя какво има в банята си. Има, хапчета, приспивателни. Махай се, искам да ги взема. Не, бе. Да се... Добре, поне разбрах какво трябва да направя. Та трябва да му взема преспивателните и мисля, че някъде имаше чаша с кафе. Та, може би просто ще заспи. Надявам се. Добре, бе, откъде излезе сега? Откъде има видео? Нямаш право да идваш тук. Ще викна полиция. Окей, успях да се кача тук горе, преди този другия прозорец. И сега ще се сникна вътре и ще се опитам да намеря нещо. Окей. То стол не моля му хвърля просто е там и да не се преценявам изобщо за него. Моля? Защо стълбите свършват така резко, смисъл? Моля? Що за къща е това?
Как може стълбите да свършат в стена? Ха, интересно. Та, от тук реално нямам нищо полезно. И евентуално вече трябва да сляза долу. Ако успея, разбира се. Та, има нещо странно. Има нещо странно, което все още не съм открил. И моля го изкарам отвън като е гадня. Ела тука бе, ще щупя всички прозорци. Ето го там долу гада. Знаеш ли откъде да стрелям? Добре, за сега стои на едно място. Не знае какво се случва. Но просто си стои там печагата. Няма проблем. Ако обичаш си стои още там. Още много дълго време. Така, сега искам да вляза ето тук просто. Ето тук да вляза искам. И да му взема тези хапчета. О, идеално взех ги, взех ги всичко е. Добре, не във ваната, не във ваната. Взех му хапчета сега. Трябва да ги сложа в чайника. Най-първо да ги сложим в чайника, ако не там. Някъде в хола би трябвало да има кафе. Но сякаш ми се струва, че трябва да ги сложа тук. Някъде. Окей. Явно не е тук. Или примерно ако направя така. Май не става така. Демет, май не трябва да хвърлям чайника. Това май беше голяма грешка. Добре, махай се. Чакай. Спокойно. Не. Смутаняк. Добре, някъде тук. Да виждам кафе. Нещо, което той да пие. Може би пак поне ето тук. Би трябвало да има нещо тук, нали? Това ми трябва. Не. Какво отворих, подявалите? Мамка му. Добре, сега. Някъде кафе, нещо. Окей. Моля ти ги сложи ето тук. Трябва да мога да ти ги сложа там, нали? Или ето тук. Псо, кафе ли искаш да ти правя, гадино? Мамка му, тая къща. Тая къща е толкова крипи и толкова гадна и толкова странна. Обиколих почти всичко. Има. Опа. Има картина на мустаците си в къщи. Добре, няма проблем. Може би трябва да играем малко по-сники, кой знае. Поне мога ли да вляза ето тук в хола му и да прегледам къде подявалите мога да сложите хапчета за спане. Добре, о, има часовник. Мога ли в млякото? Идеално! Сложих му ги в млякото, нали? Нали му ги сложих в млякото? Би трябвало, що ми изчезнаха. Сега, моля ти се, отиди там, пине си хубаво млеко, арно млеко, заспи като пън. Аз да мога да дойда да ти вляза в къщата. А ти инквизирам къщата. О! О! Нещо се случва! Мисля, той си взе млякото. Не, това не трябва да става, мамка му. В смисъл, развалих магията. Развалих магията. Добре, в момента той има мляко. Ярко зелено мляко. Потренирай си там, отиди да си изпиеш млякото, аз през това време ще мина ето тук през там, където царя ходи сам. О, това е супер. Смисъл, имаме широко отворена врата, спяща сед. Идеална възможност. Не! Не трябваш да идваш тука! Мисъл, не! Окей, моля се, не ме хващай! Бях на косми разстояние, просто и така. Там на рафта стои самото мляко. Моля! Какво подя... Какво подява ли те беше това, в смисъл? Моля! Това беше странно. Окей, искам да вляза тука. Бързо! Дай да вляза! Демет! Добре, отново ще пробвам това нещо. Явно това е начинът, по който може да влезем вътре. В самото му къщи. Бре, бе, не дей, бе! Не мога ни! В смисъл, аз искам само да пробвам нещо. Демет! Изведнъж от нищо се появя, аз ви казвам, моята игра е щупена. Смисъл, не, това няма как да стане. Смисъл, как така изведнъж се появява? Пре малко го видяхте, смисъл, изкочи през прозореца и ми седна на главата. Гарен съсед. Тук още открих нещо ново. Смисъл, имаме тази огромна зееща дупка в покрива му, която се вижда просто от километри. И ето тук долу има нещо интересно. Има ето тази карта. Какво ще правим с тази карта, ще попитате вие. Ще влезем в шибаното му гадно мазе най-после. И е време да си приготвим картата. Не, опа, не, смисъл, трябва да вляза вече. Демет! Бях на косъм. Буквално бях на косъм.
Не знам дали трябва да изчакам определено време, за да мога да вляза. Но сега смятам да направя точно това. Ще изчакам малко, е така. Ще се сникна ето тук и би трябвало... Да! Моля? Не! В смисъл, сериозно ли? Вау, трябва ми ключ. Трябва ми ключ спешно. Мамка, къде си държи смотания тъп ключ това? Трябва ми ключа за онази стаечка. За онази малката стаечка, която е ето тук всъщност. И оттам насетне, след като взема самия ключ, да си взема козия крак. И чак тогава ще мога да отворя онези дъски. Мамка, всичко е толкова навързано тук. Просто не знае какво се случва. Очудващо, не мога да си пробра тук. И не знае как да вляза в тази стаечка. Тази стаечка. Да, дами и господа, това ще бъде всичко за днешния епизод на Hello Neighbor. Следващия епизод, надявам се да може да разнищим самата история. И най-важното да намерим ключа, който ще ни осигури достъп до онази стаечка. Да, това ще бъде всичко за днешния епизод. Ако той ви е харесал, знаете какво направите. Оставете по един лайк, знаете колко много ми помага това. И с вас ще се видим в следващия епизод. Чао!